Искате и вие да правите такива красоти? Елате с мен да ви покажа как. Този път вместо с обичайния соев восък реших да ги направя с основата, която имам за ароматни сапуни. Знаете, с нея се работи много лесно. Топим на водна баня или на микровълнова. След това си слагаме аромата и бъркаме доста усилено, така че хубаво да се смеси всичко. Не забравяйте, че насищането на аромати не е препоръчително да е повече от 3% спрямо количеството сапун, което сме си отделили и изтопили. След това наливаме бавно и внимателно във формичките, а не като мен с разливане. Както много пъти съм казвала, работата и с восък, и с сапун изисква търпение и така бавно да вършим нещата и последователно и без напрежение. Тук вече украсяваме нашите формички и съм длъжна да отбележа, че тук работим бързо, тъй като сапунената основа стяга доста по-бързо от восъка. Оказва се, че тези неща като окраски и допълнителни елементи всъщност тук стават малко по-трудно, но мисля, че се справихме и с това предизвикателство. И сега ще видите финалния резултат. Мисля, че се получи доста добре, лъскаво, безкрайно ароматно и много красиво. И все пак, освен за ароматизатор в гардероба, може да се използва и в банята. А вие какво ще кажете? Харесват ли ви? Последвайте ме за още такива съвети. До скоро от Анита!